Търгът не е нещо ново. Идеята за провеждане на търгове е възникнала много отдавна. Търгът е процес. Той се провежда, когато искаме да купим или продадем стока на лицето, което предложи най-изгодната цена, след договаряне на цената с всички участници в търга. Всяка компания купува услуги, но и предлага услуги. И разбира се опитва да получи най-добрата цена. Най-високата цена, когато продава, и най-ниската, когато купува. С появата на интернет, значението на понятието най-добра цена се промени драстично. Днес компаниите намират най-добрата цена в реално време и без географски ограничения. Използването на електронни търгове става все по-предпочитано решение. По-евтино и осигуряващо голяма печалба, която се връща в компанията. За да се състои електронният търг, трябва да са налице две основни предпоставки. Първата е онлайн приложение, което да се използва за всеки отделен случай на доставка или продажба. Втората е опитен консултант, който ще осъществи целия електронен процес. Какво ще прави той? Той ще анализира бизнес данните, ще адаптира приложението към изискванията на организатора, ще предоставя техническа помощ на участниците в търга. Консултантът може да бъде и разработчик на софтуера, който предлага приложението директно на клиентите чрез интернет. Като Cosmo One, който в тази двойна роля действа като доставчик на онлайн търгове. В този случай много специалисти работят заедно за успеха на всеки електронен търг. Какви са основните характеристики на приложението за електронен търг? Първата характеристика е началната цена. Това е цената, от която започва наддаването. В повечето случаи тя е една и съща за всички, но може да бъде различна за всеки участник. Това се случва, когато освен цената съществуват и други критерии. Втората характеристика е наддаването – минимално намаляване на цената на всяка оферта. Обикновено то е в размер на 0,5% от началната цена. Третата характеристика е продължителността на търга. Обикновено един търг не надвишава 30 минути, но ако през последните 3 минути бъде направена оферта, търгът се удължава с още 3 минути. Така останалите участници ще имат време да предложат своите оферти. Кога си струва да провеждаме търг? Отговорът е много прост. Когато сумата на сделката е значителна или покупко-продажбата е много привлекателна за участниците. Интензивната конкуренция между тях ще доведе до подобряване на цените и ще донесе печалба на организатора на търга. Търговете могат да се използват за обичайни стоки като електронно и механично оборудване, офис и медицински консумативи, автомобили, но също така и за нестандартни случаи, като например строителни проекти, храни, енергия и горива, суровини, дори услуги като транспорт, складиране, почистване и други. Важно е да запомните, че електронните търгове не са само за сделки въз основа на най-добрата цена. Те се провеждат в случаи, когато има налични критерии и параметри, освен цената, като техническа оценка на офертите, оферти в различна валута, различно време за плащане, транспорт и разходи за монтаж, количеството, което може да бъде поето от заинтересования, и всички други фактори и критерии, които оказват влияние на крайната цена. Електронният търг ще ви даде най-добрата цена в рамките на 30 минути.